Оставаме на здравна тема. Българският червен кръст се включи с оригинална идея в решаването на проблема с спешната помощ у нас. Само след месец 80 таксиметрови шофьори, обучени да оказват първа помощ, ще бъдат на разположение на служба 112, за да оказват помощ в случай на тежки инциденти. Ето как се готвят вече бъдещите парамедици. Обучените таксиметрови шофьори ще се отзовават основно в критични ситуации, в които има тежко пострадали и екип на спешна помощ не може да реагира веднага. Тяхната помощ обаче няма да включва медицински интервенции. Целта на шофьора, на таксиметровия шофьор е, когато бъде първи на мястото, да се ориентира, да подаде информация към своя кол-център, към 112, за да може много по-оперативно да се движат нещата. Докато линейката с медицинско лице пристигне на мястото, ролята на шофьора ще е да окаже първа помощ на пострадалите. Тази цел на това наше обединение, което ние сме направили, е именно да можем да бъдем на място в рамките между 8-та и 10-та минута, период, в който се спасява човешкия живот. Долекарската помощ на спешните таксита ще може да се ползва както от българските граждани, така и от чужденци. В нея ще се включат и екипи с линейки, мотоциклети и хеликоптери при по-сериозните случаи. Проектът е съвместна идея на Български червен кръст и Сдружение Клуб Активна сигурност.